Здравейте отново от мен, Цветан Радушев, във втория урок на част първа на курса от 0 до успех. Това е един нов акаунт в eBay, в който никога не е листвано. И днес ще листнем заедно един продукт. Вече научихме как да пуснем обява с фиктивна продажба в част 1, в урок номер 1. Аз ще публикувам един мой продукт, който е използван и който имам в къщи. Даваме Sell an Item и тук можем да напишем както UPC код, така и title, но аз ще отворя Amazon. Amazon.com, тъй като ще продавам в щатите и ще потърся продукта, който искам да листна, който имам и вкъщи. Пиша ADATA 32 гигабайта. Това е една синя флашка, която имам в момента. Ето я. Виждаме, че има 9 обяви в Amazon. Сега ще се логна в Lister Hero, за да ви покажа как се работи с него. Ето излезе бутонче, където трябва да натиснем Copy, за да можем да интегрираме листинга в eBay по най-лесния начин. Даваме Copy, след това даваме Insert, даваме Upload Resized Image и както виждате всички снимки влизат автоматично от оригиналния листинг в нашият eBayски листинг. Това е най-лесният начин да го направим. Пускаме тази флашка на много висока цена, за да не я купи някой друг, а да я купи човека, който ние искаме да я купим, тъй като сме с нов акаунт и идеята е да я купи някой, който е наш познат. Най-добрият вариант е да имате някой, който е с бизнес акаунт. Ако имате бизнес акаунт по-скоро, продуктите ще бъдат по-евтини в сравнение с обикновените. В случая аз съм с бизнес акаунт и поради тая причина имам отстъпка за тая флашка. За вас цената ще бъде 7,99. Но за да имате бизнес акаунт, трябва да имате фирма в Америка и да се направите tax exempt. Можете да имате tax exempt и ако нямате бизнес акаунт, но това ще го сменим в следващите части на курса. Ще отбележа, че този продукт е използван, за да не ми направят проблем от eBay, тъй като AdData има вероятност да е Vero бранд, т.е. забранен бранд. За всеки случай ще проверя дали AdData е забранен бранд в браузъра, тъй като чрез Google можем да проверим всяка една стока, която ще пускаме, дали е забранена. Ето. Другият лесен вариант е пишем AdData в търсачката на eBay и ако видим в случая, както виждаме, 37 000 обяви, значи не е забранен продукт. Тъй като има супер много флашки, които някой друг е пуснал. Окей, нека да продължим с листването. Поправям малко тайтъла, тъй като листъра слага едно текстче в началото, както сами можете да видите. Избирам кои картинки ще използвам. След като се подредя картинките, преглеждам description-а, който в момента не е толкова важен. Ще направя листинга на фиксирана цена, Buy It Now, $29.99. Това ще е цената, която ще използвам. Давам възможността на клиентите да купуват анонимно. Избирам PayPal. Пиша PayPal адреса и давам Require Immediate Payment, което е много важно, тъй като иначе клиента ще я купи, но няма да изисква от него да заплати в момента стоката. Пускам опции за най-добри оферти. Доставката е от 11 до 35 работни дни, т.е. бавна доставка. За всеки случай, че някой друг я купи, да мога да я доставя. Коригирам място на доставката да бъде само местна, т.е. само за щатите. Няма да могат да я купуват други хора, освен от щатите. И за всеки случай давам Exclude листа. И ето така може да видите, всъщност ще махна България.
Така. Избираме итем локацията България, града да е Шумен, тъй като нашия продукт първи трябва да бъде от мястото, откъдето живеем. Ако живеем в Англия, по-добре ако регистрацията на акаунта е в Англия, продукта също да бъде пуснат в Англия. За всеки случай ще махна снимките с името на марката и ще я пиша No Brand, тъй като не искам чисто новия акаунт да бъде спрян от eBay заради забранен бранд. Ето, пиша No Brand. Така. Както виждате, eBay е доста интуитивен и попълва сам голяма част от спецификациите на продукта. Тук вече мога да дам list item. Питаме за чек, давам Submit Listing. Логвам се наново в eBay. Ето тук отново, защото акаунта е като в предния урок нов, иска да потвърди самоличността си. Попълвам данните на акаунта. Трябва да ги сменя с моите реални всъщност с реалните данни на приятеля ми, който ми даде възможността да използвам акаунта му като чисто нов. Винаги слагайте реални данни, защото иначе от eBay ще ви спрат акаунта. Ако сте от Шумен, Пловдив или от някой град с конкретния zip код, с правилния телефонен номер, всичко трябва да е попълнено абсолютно вярно и коректно. Телефонният номер задължително започва с 359. Ако го объркате, ще имате възможност да го смените. Сега изчаквам да ми звъннат или да ми пишат. В случай избирам да ми изпратят текстово съобщение. Така. След като получите текстовото съобщение и като сте сигурен, че вашите данни са реални, трябва да попълните security кода, който всъщност имате на вашия телефон. Така. След като имаме код и продукт, публикуваме обявата и я оставяме да отлежава. Така. Тук ни пита за автоматичен метод за разплащане. Трябва да закачим нашия PayPal, тъй като това е предпочитане от мен метод за PayPal, за разплащане в eBay, конкретно PayPal. Можете да плащате и с дебитна карта, може да плащате и с банкова сметка, особено ако сте в Щатите, но ползвайте PayPal за момента. Има вероятност да ви поиска потребителско име и парола. След като вече сме задали всичко ново в този нов акаунт, и PayPal, локация, телефонен номер, публикуваме обявата и ето новият акаунт е сетнат. Вече има един фидбек. За всеки случай е пуснат продукта като Used Like New. Регистриране на 11 септември. Както можете да видите. Желателно е при един нов магазин да се променят настройките. Влизате в акаунта си и в самия магазин. Давате addresses.
може да дадете после Selling Preferences, след като попълните вашият адрес, коректен. Return адреса нека да бъде също вашият български в началото. По-нататък ще говорим как точно да го направите, така че да бъде американски. Сега ще ви покажа какви настройки да използвате в Site Preferences. Първата отметка е за да показва точната бройка, ако количеството надвишава 10. Тя не е от съществено значение. Use the Out of Stock Option, съветвам ви да отметнете Yes, за да можете да пускате продукти без лимит във времето. Good till Cancelled означава, че можете да пуснете продукт с тази опция вместо на 7, 10 или 30 дена да бъде безсрочен във вашият акаунт. Той ще е наличен, докато вие не решите да го спрете от продажба. Това е много полезна опция. Ако тази опция е включена, продукта ще остане в магазина ви, дори и когато има 0 бройки налични. Ако Good till Cancel е изключен и се продаде последната бройка на даден продукт, той ще изчезне от историята, а с него и всички хора, които го наблюдават. Когато вие го пуснете отново, те няма да могат да разберат, че този продукт е отново наличен, следователно ще загубите голяма част от потенциалните си клиенти. Reach Zero може да остане на 0. Позволява на софтуера и освен SM Pro и на повечето софтуерни платформи, за които ще говорим в бъдеще, ако при вашия доставчик продукта не е наличен, продукта да стане 0 във вашия магазин временно. Като пак казвам, така се запазват хората, които наблюдават вашият продукт. Watchers. Ако се появи такъв бъг, не му обръщайте внимание, обикновено е временно. След като закупите магазин и направите първата си продажба, ще имате възможност да активирате и Seller Hub акаунт. В него ще има много полезни опции, за които ще говорим в следващите уроци и части на този курс. На този етап ви предлагам да не пипате останалите настройки и оставете ги без промяна. Ако все пак имате някакво желание да научите повече, дискутирайте това в групата или просто пишете в Google. Payment from Buyers. Не променяйте тези настройки. Те са достатъчно добре направени и нямат нужда от никаква промяна за нови продавачи. Shipping Preferences. Това е предпочитание за доставка. Global Shipping програмата, за нея ще говорим по-подробно във втората част на обучението, но сега ще споделя някои неща. Това е център в Америка, който обслужва всички части на света. Ако доставчика ви изпраща стока само до САЩ, чрез Global Shipping програмата, вие можете да я препратите към целия свят. Вие изпращате стоката към този център, склад, и оттам могат да я изпратят навсякъде по света вместо вас. Можете да се навлечете проблеми, за които ще говорим в следващите части на обучението. Тъй като сме в Европа, eBay имат ангажимент да го доставят до самия клиент, но ако продукта пристигне дефектен или се изгуби по пътя, вие ще трябва да платите доставката от държавата Хикс до Америка, обратно, до самия доставчик. Всяка една локация, която вие ползвате за да продадете стока, има свои собствени закони. В някои държави могат да ви съдят, в други да ви задължат да се регистрирате по ДДС. И поради тая причина ви съветвам да не използвате за момента тази опция. Тук ще пропусна някои настройки, които няма нужда да променяте на този етап от вашето обучение. Ако имате въпроси, пишете в групата и ще ви разясня подробно това, което ви интересува, както и ще включа въпроса ви в следващите части на обучението. Offer Combined Payment and Shipping дава възможност за отстъпка при повече от един поръчани продукта. Не е нужно да променяте нищо в списъка по-долу. Оставете го така, както е. Require Phone Number for Shipping изисква от клиента телефонен номер за доставка. За момента го оставете не, тъй като много от хората там не си оставят телефонния номер и не го използват. Manage Communication with Buyers. Това са настройки за комуникация с клиентите, които също няма нужда да бутате. Можете да изпращате автоматични съобщения и така нататък, но имаме софтуер за това.
Не използвайте този менеджер, който е устарял. Има софтуер, който го прави. За него ще говорим по-подробно. Manage VAT Numbers. Ако продавате в Англия, Германия и акаунта ви има фирма, може да попълните VAT номера. В противен случай не го пипайте. Тоест, ако фирмата ви е от Европа, можете да сложите ДДС номер. Но ако все още нямате фирма, не дейте да продавате в Англия, защото ще ви поискат такъв номер. Ако нямате ДДС регистрация, конкретно в Англия и Германия, не продавайте, защото ще ви затворят магазина. Всички търговци по новия закон трябва да са с пълна или частична регистрация по член 97А по ДДС. Всички продаващи в Европа трябва да въведат VAT номер. Поради тази причина внимавайте на кой пазар стартирате. Съветвам ви да започнете в САЩ. Ако в САЩ е с български адрес, ще ви вземат ДДС, защото фактурата ви ще идва от Европа и ще ви начисляват 20% върху таксата, която дължите в eBay всеки месец. Но и това ще го обсъдим в следващите части на курса. Това са общите настройки за начинаещи. Пак казвам, ако имате въпроси, пишете в отворената група и ще ви помогна. Не забравяйте да гледате видеята в YouTube, които са достъпни за всички. Там съм споделил много материали и ще споделям и за в бъдеще. Нека преминем към следващите части в настройките. Third Party Authorization. Това се използва за Seller Cloud в eBay. За момента го оставете така. Малко известен е в България. Това е един мощен софтуер, който обединява много платформи. Magento, Walmart. Можете да влезете в официалния сайт и да разгледате детайлна информация. sellercloud.com. Служи основно за менеджмент на eBay магазина ви. Но не ви препоръчвам да го използвате за момента. Само го разгледайте. Ако се интересувате от дадена функция, можете да потърсите информация в Google или да се обадите на eBay. Доста често eBay не са компетентни за това, което имат като функции, но можете да опитате. Има информация за всичко, само трябва да я потърсите. Ето, например, Global Shipping програмата, която намерих веднага от Google. Просто написах Global Shipping Program. Не е сложно, но изисква време да се потърси за всяка една функция по-отделно. Не смятам, че това е нужно за вас на този етап. Ако имате въпроси, пак да кажа, задавайте ги в групата или ги търсете в Google, тъй като вие сте начинаещи и за вас е много важно да се научите да използвате търсачката. Благодаря ви, ще се срещнем в следващия урок.